Физици и биолози доказаха съществуването на Бог. Доказателството е неопровержимо и е базирано на изследване на структурата на молекулите и ДНК. Клетките не могат да възникнат от само себе си, без конкретна воля и план. Шокиращото е, че в различни институти по света учени са стигнали до това заключение. Сензационната новина дойде от предимно изследователи-атеисти, които са отричали хипотезата за Бог. Концепцията за строежа на молекулите и ДНК раздели научните среди на два лагера. Молекулата не би могла да възникне от само себе си, тъй като тя съдържа почти енциклопедична информация и обемът ѝ е грандиозен, твърдят привърженици на божественото. Британският физик Мартин Рийс получи 1 400 000 долара за доказателството, че съществува Бог. Според руския учен, академик по природни науки Анатолий Акимов, съществуването на Бог е доказано от десетки научни методи преди Рийс. Създателят е там и ние можем да видим проявата на неговата воля. Това е мнението на академичните среди, които до вчера отричаха владетеля на световете и вярваха в дарвинистката теория раболепно. Днес науката е поставена под натиск заради подвластния си характер на парите и финансирането. Немалко са и твърденията, оспорващи с доказателства и факти, така наречените научни разработки за космоса и Вселената на НАСА, появата на електронните микроскопи и изучаването на вътрешния свят на клетките откри сложни вътрешноклетъчни процеси. Отсъствието на каквото и да е така наречено научно обяснение на тези явления е факт. Концепцията как тези сложни взаимодействия могат да настъпят без посока от волята на Твореца, вече не е фантастика. Математици са изчислили чрез метода на случайните числа, че времето за развитие на неорганични съединения в човешкото тяло, според теорията за еволюция, а не с Божията намеса, ще отнеме милиони години надхвърлящи възрастта на Вселената. Или казано накратко, ние нямаше да обитаваме Земята никога, ако не беше Бог.